Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивелин Гатев се интересува в кое състезание в историята на Формула 1 първият и втория състезател са финиширали с най-малка разлика помежду си. В историята на Формула 1 най-малката разлика на финала има между Питър Гетин с БРМ и Рони Петерсон с Марч през 71-ва година в състезанието за Гран При на Италия на Монца. Разликата между тях тогава е 0,01 секунда или 1/100 от секундата. Третия пилот завършва, това е Франсуа Север с Тирил, завършва на 900 от секундата. Интересно е, че през 2002 година Рубенс Барикело и Михаел Шумахер опитаха да завършат заедно. Спомнете си след събитията в Австрия и огромната доминация, която Ферари имаше във формулата. Рубенс Барикело в крайна сметка пресече линията с 0,011, т.е. с стотна и една хилядна пред Михаел Шумахер. Т.е. разликата между тях двамата беше много близка до тази между Питър Гетин и Рони Петерсон. В така исторически план има няколко състезания, в които първи и втори завършват под 10 от секундата. Значи, Испания 86-та година, Сена срещу Менса, Сена с Лотус, Джон Плен Спешъл още 86-та срещу Менса с Уилямс. Разликата между тях е 14 хилядни, т.е. 0,014 секунди разделят Айртон Сена от Месъл на финала в Испания на пистата Херес. Остин 82-а година също е половин десета разликата между Елио Де Анджелис и Кеке Росберг на финала, Елио Де Анджелис с Лотус, Кеке с Уилямс. Много, много състезания има, които са завършили крайно спорвано и пак така, чисто вече в самия календар, Стюарт Йохенрид 69-та година на Монца, пак разлика под една десета от секундата. Така че това са състезанията, които наистина се помнят много дълго като изключително спорвани. Но снимките с подредените три автомобила на Монца, 71-та година, Питър Гетин с БРМ, Марча на Рони Петерсон без предното крило, което е изключително интересно в тези години, и Север с Тирела тогава обикалят света. Много, много малки разлики, защото силите са били много изравнени. Монца супер бърза писта. И така в съвременната Формула 1 чак толкова успорвана битка до последния завой не сме видели. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.